Убеден съм, че това е отдясно е на Боби. Къщата. Ето, нали аз ти показвах там. Така е, значи прав е Дизона, ние... Оглинка, къде се пада? Ето, значи, ето тук се ориентира тази бялата къща, която се вижда една такава накрая. Така, да. Тръгваш така. Гледай тук се, ела да видиш тук. Ела да гледаш, ще да покажеш. Значи, от това тръгваш така. Още малко нещо. На къде? Насам. Ето е. Не. Къде? Мамо, видя ли? Видя ли? Виж сега. Ей там. Ей там точно има. Значи пак от тук тръгваме. На къде? Тук е. Ето тук е. Тук. Ето тук, да. Да, това е паметник. Нали? Да, чакай. И после? Връщаш назад много. Там отиваш първо на най-десния край, виж ли една така Има бяла такава, като замък. Така, я се на диагонал даваш. Е, по пътя вървим. По пътя даваш на страна. Това не е ли пътя към вас? Да, това трябва... На Бобицец, тя е леко някакво Да, и една бяла. Не. Значи, виж ли онова бялото, което е като замък и там най-накрая. Е, тази виж ли? Аз мисля, че тя, но не е тя. Та е голяма. Сега един път тръгва наляво, виждаш ли? Един път наляво. Завиваме покрай една леко жълтава къща. Идваме още напред, слизаме се едно по този път напред. Нали видиш? Е, това мисля, че е, да. Има още една бяла пък. Бяла и трудно се забелязва, но до нея това пътя е долу за Владайския. Нали? Владайския път. Е, още нататък е вашата къща, сигурно. Боровата горичка е тук. Точно зад боровата горичка има една бяла къщичка, пак така по-малка от този замък. Пак на замъка прилича. Тя е нашата. И вдясно от нашата, само две къщи са една до друга. Бялата и сивата, но сивата почти се слива с гората. Не ли видя? После ще видя. Ето виж. Замъка. Нищо не искам пак да ми обясняваш. Не е там, ни да я обясняваш, защото не е това, което обясняваш. Не е това. Тя много голяма изглежда, той каза, че била много голяма. Бъркати се. Виж пътя, виж главния път. Където се вижда дясно на бойците. Това не е ли главния път там сега, за Княжево? Еми не, каза, че не. И главният път е той, който минава покрай. Къде е пътя за Княжево? Момент. А ти не да отива там надолу? Мариела? Не, ела тук насам. Няма да ми се зависка. Тук настрани. Това е главния път, прав си. После на видеото ще има. И от него трябва да се отклоним за вас. Обаче. Че не е така. Вие сте там. Чакай малко сега. Там ето го паметника, тук пред гората се едно мисля. Е, това е она къща новата, където е, виждаш ли? Она жълтата най-накрая. Под гората, където е. Боби там, където къде работи покрива да прави. Това е нашата къща. Да. Това е където. Тъни пак го снимай това и после ще го разгледам. Това, където го казах. Обаче изглежда доста големи разстоянията. Не знам защо ми изглежда толкова далече паметник. Добре, айди покажи къде е. Значи това е паметник. Е там, виж ли го е там, където се вижда. Това е гората, която през която минаваме. Да, това го видях. Е там, където са буклуците, спомняш ли? Е тази къща там, където е под горичката, това е тя. Значи хоп, извиваме, ето излизаме долу на улицата. Чакай се. Ще да видим паметник. Това е паметник. Да. Така, паметник. Сега къде надолу? Да съм. Няма да мога да се ориентирам и не мога да разбера. Нито виждам паметника, нищо. Жълтата къща, това ли? И сега е така леко надолу. Тя е като замък тая къща, да. Гледай пак. Ето тук, да. Ето тук. Ето това пак Годай. Най-близък план е това Годай. Не. Това е вашата къща, Майя. Да. Ето го. Че тя е много висока. Да, това не.
Това е нашата къща. Ето, нека да види. Да, това е. И мен, аз викам, чакай, какъв този блок, разбираш ли? Супер! На Боби, на Юри, на Майя. Не, снимай сега нещо по-такова, забележително и после да го гледаме. А той приближава. Ето сега ще Това е? отдалеча. Къщата се не се вижда, тя е от другата страна на улицата. Пак ще приближа. Добре, дето има такова голямо, да. А деско виж паметника, от тук чакай. го виждаш. Не мога си. Ето е тази. Колите там, площадчето, да. Ти чак това ли видя? Той приближава къщата. Има такава функция. Съвсем сме се вправени. И това е. Сега ако мини и влака, Ще бъде супер! Ето го влака. Виждаш ли влака? Приближи го. Влака? И под нас минава, не под да е друго. Верно под тази къща. Няма друга линия. ето го. Няма. Ето влака, сега го заснимаме. Моцони. Защото ехото отива нагоре на ти. Моля, като сета този лифт, са загинали поне 5-6 човека. Са паднали. Еми стар. Стари конструкции. Само бум-бум-бум е така правиш. И целия се тръсеш. Айде.